Здравейте, вие гледате YouTube канала на клуб Joy Station. Аз съм Насо Русков. Намираме се отново на сцената на самия клуб с група, която се казва Panic Station и участва в вече традиционните четвъртъци на клуб Joy Station, които са Open Stage Night, което означава, че възможност за изява имат всякакъв вид талантливи артисти, не само музиканти, но и актьори, поети, жонгльори и дори друиди, предполагам. Така че ако вие смятате, че имате талант, свържете се с нас. Днешните гости са Panic Station, за които аз съм чувал и съм гледал няколко техни видеа, но иначе не знам толкова много за тях, което е може би по-добре, защото сега заедно може да научиме. Здрасти! Здрасти! Аз съм Илан, вокалист и ритъм китарист на групата. До мен стоят Тодор, който е басиста, текстописеца и композитора на групата. Аз съм Жоро и съм им фен. Ти си фен на групата, нали? И свирим на китара. Да, за Функционален фен. Ти менеджер ли си или? Не, аз съм само барабанист. Само барабаниста. Барабанистите са по-особени, нали? Те са едни тихи, но много ги харесват момичетата, съм забелязал. И така, добре, да от колко време съществувате? Между другото, Panic Station има такова парче на Muse. Има ли нещо общо? Точно. Да. То готино, аз го харесвам. И ние. Групата съществува от близо 2 години и името го взехме точно тази песен на Panic Station, на Muse, Panic Station, защото мисля, че всички в групата сме фенове на Muse. И преди първия ни концерт реално нямахме име. И това беше, може би, най-якото нещо, което измислихме. И като видяхме, че няма група, която се казва така, и решихме да го ползваме. Това с името е винаги много пипкав такъв въпрос, защото особено в началото или пък като сменяш група и правиш друг проект, аз специално съм прекарвал дни и на листа такива изписани хиляди имена и нали се сещаш как някои ти седат тъпо. Някой ти харесват, а другите примерно не ги харесват. Много е трудно веднага такова име да попадне, дето на тебе ти се струва кул. Да. Тия, които ти харесват, най-вероятно вече са заети. Да, най-често. Всъщност вие като фанове на Muse по-лесно сте го направили. Не е имало спорове. Примерно един да иска да се казвате The Dark Boys, а другия... Преди да измислим всъщност името, имаше спорове по това как да се казваме, но всъщност един ден просто като се прибирахме от репетиция, аз като си затъманиках парчето и го решихме, нали така? Да, имахме много различни идеи, само че когато влезна идеята Panic Station, всички бяхме за. Тъй като просто звучеше готино и кетчи. Да, кетчи означава може си тропаш с крак. Всъщност, вие имали ли сте щастието да бъдете на концерт на Muse? Само аз съм имал това щастие, въпреки че нашия вокалист възнамерява това лято да отиде в Истанбул или в Букурещ да ги гледа на живо. И аз съм много заинтересован да отида с него или без него, ама да ги гледам на много на живо, защото разноски. струва. Аз съм бил на концерт случайно, попаднах, гледай колко е несправедливо, аз ги харесвам, но не съм чак такъв фен, но това ще ви кажа, пожелавам ви да ги гледате, защото те са според мен много по-впечатляващи на лайв, отколкото на запис, което е само добре, особено Мат Белан. Със сигурност, да. Трима души правят някаква симфония. И така, но да говорим за вас, защото вие ще свирите тук. Това ли е групата още от самото начало или първо имаше някои други хора и постепенно се намърдахте, изритахте един, друг се разсърди, третия и така нататък? Или това бяхте и заедно ли сте израснали от едно училище, така нататък? Групата под името Panic Station винаги е била в този състав. Но в началото, като почнахме да свираме, бяхме аз, Йоан и още един барабанист, който не е Иван. А къде се зароди това свирене? Тук в София? Ние сме от Пловдив, всички сме от Пловдив и с Йоан се запознахме в училище и решихме да почнем да свирим. Да уточня, че именно песента Panic Station ни запозна, което винаги обичам да го уточнявам. Защото просто ме чу как си слушам тази песен на двора в училището и каза, какво става много готино, има човек, който слуша същия стил музика, който и аз така запознах. Време 20 човека се оплакваха, че ги дразни с музиката, която си е надул в двора. Ама ти с много силно пуснати слушалки или с колонки на двора, както само той си може. Те пък с какво те контрираха твоите съученици? Какво слушат в твоето училище?
В моето училище, както във всяко училище в България, мисля, се слушат много видове музика, повечето от които аз не слушам от типа на Да. чалга, бега Да. рап, такива работи. Но има хора, които слушат подобен стил като мене и Йоан такъв, Георги, Иван също. Да, забелязал съм, че в училищата има по по-малък брой хора с така малко по-различни прически, това и те се надушват. Ами да. Ние също с Георги се познаваме от детската градина. От детската градина? Да. Ама бяхте ли приятели там Бяхме или единия най-добри беше приятели. по-силен от другия и примерно го залоскваше, Никой не е малтретирал ноката никой. с камък е такива мръсоти. От първи до четвърти клас бяхме най-добри приятели и той е човека, заради който се мотивирах да стана музикант. Бях на една негова репетиция, защото той е, освен това, че е композитор, основен писател Минута за реклама. и всичко останало и басист, той е барабанист много добър. И той преди имаше една Аз съм с друга теб. група и ме закара на една репетиция да ги гледам и си казах това искам да правя и записах на китара. Стори ти се доста готино, нали? Група, свирене. И аз така като малък с Шуара бях певец на И доста аз много така. групи и един път някакъв мой съученик, примерно в 10-ти клас ме срещна и каза, че са свирили тук в летния театър, което беше направо. И каза, бе, търсим си певец, ти можеш да я пееш. И аз без да се замислям казах, ми разбира се, което естествено не беше така. Се намърдах и така. А ти от колко време свириш на барабани? И то е доста маняшки инструмент. Ти от тези хора ли си, дето се побъркват да си купуват допълнителни чинели и такива. Защото знам, че барабанистите са малко по-така и могат да си говорят и на този език, както и всеизвестния сак, който те носят с стойките, който ние наричаме При него мъртвеца. вече пълни целия багажник. Ами, то като цяло малко трудно да ни си купуваш шинели, защото да си взимаш някакви тенджери от вкъщи да свириш на тях, не смисъл, няма как да стане. Не, мисълта ми е китаец, чинел, още това, още онова, още... Еми, той има и другото, че не може да взимаш толкова много чинели, защото ако взимаш много чинели, трябва да взимаш много стойки и става едно, на всеки концерт трябва да се носиш целия сет на практика. Ти на уроци ходил ли си или сам и кои барабанистите, така, от кои си се учил в началото? Мен. Ами, учим един барабанист, Иван Енев на бели, зелени, червени барабаниста. И това беше преди около 5 години. Аз съм се обучавал при него за около 2,5 години. И след това вече съм свирил сам. Окей, предполагам, че барабаните са такъв инструмент, дето извън групата също си репетираш. Ами малко е трудно вкъщи, защото са барабани. В смисъл и съседите се оплакват. Нямате ли двори или нещо там да... То на двора ще е по-зле. Всъщност, вие къде репетирате? Имате ли репетиционна вече или... Не, няма репетиционна, но в Пловдив има няколко репетиционни, в които често ходим да свирим и просто запазваш и час и репетираш. Там каква е сцената на такива по-млади нови групи като вас? Какъв горе-долу Ами- стайл? Има ли такива много или... От нашия стил точно по-скоро няма. Не само, просто малко по-интересни групи, нали, които не свират само, както ти каза, това, което слушат твоите съученици. Окей, ще дам на ги. В България има много разнообразен андерграунд. Има всякакви банди, има рапкор, има прогресив метал банди, на които аз и вокала ни много им се кефим. Нашия басист също е и понякога басист на една от пловдивска банда, която си нямат басист, но са много яки и се казват Paranormal. Пояснение, веднъж съм аз бил съм и чул май това, втори не път знам ще дали бия. сте правили концерти, ама... Да, свирили сме с тях няколко пъти. Всъщност Пловдив, вие не мога да ви питам, ходите ли там на матчове от канарчетата ли сте или от смърфовете или изобщо не ви интересува такова нещо? Аз гледам футбол, обаче не гледам български футбол. Аз съм от ССК, ама и аз не съда български футбол. Добре, да, Пловдив винаги ми е правил впечатление на изключително, особено старата част, много красив и приятен град. Но ако може да ми обясните защо, когато има концерти, самите пловдивчани не посещават такива, които имат вход от над 2 лева. И то това не е само пловдивска практика, то е българска практика цяло. Аз съм забелязал там, защото през годините са свирили навсякъде, там винаги има много странно, защото не ми изглеждат бедни и дрипави хора. Малко логиката им е за какво да го дам за концерт, като мога да го гледам в интернет и вместо концерта да си взема някакви неща за ядене.
А всъщност вие още ли учите и още ли сте в Пловдив или ще се местите в София? Ама то всъщност Пловдив ще е столица на културата, така че вече няма нужда да... София не е LA. Ами, аз и Георги все още сме в 11 клас, Йоан скоро ще завърши 12 клас. Барбаниста ни Иван учи... Какво учиш? Ти какво учиш? В Технически университет. Кой е? Има ли зубари или това мога от вас? Такива смисъл, ето с голямо чело и всички преписват от вас. Не сме повтаряли за сега. А имате ли подкрепа от родителите и семействата? Смисъл, говорят ли ви ги тия? Това да, свирне, дрънкайте си там, ама си гледай уроците. Всички родители като цяло искат да се занимаваме по-сериозно с училище, понеже е основа, колкото и да не искаме да си го признаваме. Но мисля, че на всички родители ни подкрепят, особено моят баща, който ни е менеджер на групата. И да, мисля, че всички най-малко мислят, че правим нещо стойностно, дори и да не е нещо професионално за тях. Да, най-малкото, защото се вижда, че го правим на едно доста прилично ниво. И скромно. И има смисъл в цялото това нещо, тъй като има резултат. В тази връзка явно сте вече по-уверени на сцена, но как мина първият ви лайф, на който естествено са дошли всичките ви роднини, приятели и съученици, и е било много еуфорично, но бяхте ли така притеснени, защото особено който пее, когато си притеснен, той излиза в гласа ти. Между другото, аз наскоро гледах снимки точно от първите ни концерти и много се смях най-малкото на това как изглеждаме и как имаме едно такова по-детско и поведение и външен вид. Го имаш. Но определено, тъй като аз още от преди да съществува групата се занимавам с пеене, пел съм на други сцени и помня, че тогава готиното беше, че и имаш тая тръпка, тая емоция да излезеш на сцената и малко или много да се притесняваш от това как се представиш, тъй като за мен тая емоция е нещо много готино като чувство и си спомням, че тогава ми беше много приятно от това, че успях отново да я изпитам. Но първия лайв бяхме много дървени. Нормално, аз това ще ви питам после като се гледахте на видео, защото аз си спомням за първ път, аз като се гледах на видео, защото ти си представяш едно, ама като се видиш така викаш, леле, какъв на сцената бълък. си мислиш, че правиш целта глупости, след това го гледаш и реално си крачка напред, крачка назад, крачка напред, спираш за малко и това е целият концерт. Добре, всъщност, вие колко имате ли албум, защото гледам, че видеа имате и така нататък, колко неща сте записали, издали и как ги издавате? Ние повече се случаваме върху сингалите и малко по малко албума се създава и ще дойде момент, в който ще го изсъдем, но в момента се опитвам да изкараме качествени песни. Спорите ли много докато правите парчета? Има ли скандали а ти държиш ли като барабанист, примерно, да не е чак толкова елементарен бит, за да видят, че умея? Аз според мен барабанистът не трябва да се опитва толкова много да се кефне себе си, колкото да подкрепя самата група и да кара така, че песента звучи хубаво. Аз се кефа на това нещо. Време на репетициите. Къде ме е 3 минути? Имате няколко видеа как ги снимате, защото то не е много лесно. Много от режисьорите искат нереални суми за някакъв абсолютно обикновен клип. С приятели ли ги правите и кой най-скъпия, който сте направили? Никой. Сигурно на втория ни сингъл Амстердам е най-скъпия. То по-цветничък. По-цветен, да. Но клипа е сниман от баща ми и Метофорте видео. Аз съм го обработвал. Снимано е на Грипс ПВЦ Арена и в Пловдив в Eastern 48. Но да, като цяло сами си ги правим нещата. По принцип. Правим ги с помощта на бащата на Тодор, който Това го казва. е наш менеджер, но всъщност той е човек, който се занимава с нас и ни помага да имаме качествен снимков и видеоматериал. Защото е професионален фотограф. И ние като в началото на времето с Babyface, половината бащи на групата бяха много ентусиазирани, бусове, така нататък. Това е сериозна подкрепа. И не всеки има, което... Какво ще ви питам за това парче Амстердам. То на английски, нали? Да. Другото ви беше на български, което съм гледал. Микс ли ще е албума и кой пише текстовете на български и кой пише текстовете на английски? Ние до тук имаме 3 сингла, Revelations, Amsterdam и Аз и ти. Принципно аз пиша музиката и текстовете, но като цяло това, което го каза Иван за албума, не е точно вярно.
Но като цяло просто съсредоточени сме да издаваме качествени сингли, както той каза, и наблягаме на английски текстове, понеже поне според мен е изключително трудно да се напише стойностен български текст или немалумен български текст. Не е много лесно. Проблем е, че не звучи толкова красиво, колкото на английски. Това, което Да. да кажем чрез български език. Или по-скоро рок-н-рол музиката все пак е измислена на английски и тя не звучи толкова. Иначе Да. нашия език е богат, но повечето хора, както знаем, тук римуват всичко с думата сега. Да, имате ли такива събирания, на които решавате какъв имидж ще има групата, защото много малко групи всъщност обръщат внимание не само в България, но и на Балканите и повечето излизат по сандали на сцената. Да, между Да, другото аз имиджа е мисля, че е ужасно важен. Има групи, които имиджа им е половината от това, което са. Те не искат да се правят. Тук Да. много групи. Аз не Да. се правя, аз съм естествен. Да, това е малко странна логика, понеже в крайна сметка, когато представяш това, което си направил, малко или много трябва да се подготвиш, трябва да изглеждаш толкова добре, колкото искаш хората да възприемат нещо, което представяш. Не мога да излезеш по тениска и сандали и след това се чуеш добре, защото не ме взимат на сериозно. Окей, значи затова сте единодушни. Какво друго да ви питам? Къде могат да намерят хората вашата музика? Сайтове, Фейсбук и така нататък? Промотирайте се безсрамно. Освен тази вечер тук, разбира се. Най-безсрамно ще се промотираме. Може да ни намерят в Facebook страницата ни, която е Panic Station, YouTube канала ни, който е Panic Station, SoundCloud ни, Instagram ни и това е. И кои групи в момента, то е ясно, че всеки слуша различни и така нататък, но сигурно имате някакви такива общи, горе-долу какви неща слушат младите в момента? Аз... Давай, В ти си. последно време аз слушам Coldplay. Добре. Ти си, значи, по-драматичен. Не го казвам с лошо. Play. Ама не толкова колкото него. Да. Аз слушам, особено напоследък, групи като Tail Nation, Panic at the Disco са ми любимци, Fall Out Boy, 21 Pilots. Ти? Аз харесвам Muse, Oasis, Nirvana. А ти? Аз също съм, нали, много голям фен на Muse, слушам още Arctic Monkeys, слушам още... Извади си телефона и просто ви. Кеф също и напоследък на по-специално някои поп изпълнители. Като Гери Никол. Защо не? Зарови го. Добре, а какво ще свирите тая вечер? Колко парчета? Всичко, което имате, предполагам, може би Не. някакъв кавър. Или не? Сетлиста ни е 14 парчета, като горе-долу по-равно са кавърите и авторските песни. На кои групи свирите кавъри? На Arctic Monkeys? Да, има на Arctic Monkeys, на Muse, на Evil Nation, на Fall Out Boy. Fall Out Boy, така ли? Тя ги бях забравил. А защо? Кога? Бе? Толкова много музика има. Ясно. Това са май. Още... Тоест неща, които не сме казали за нас като цяло. Да, ако смятате, че има нещо, което аз съм забрал да ви попитам, пък вие искате да се знае за вас. Мисля, че е готино да споменем това, че спечелихме на 12 септември 2015 конкурса на Колко са? конкурса на D2 за най-добра ученическа рок банда на 2015, голямо междучасие. А след това свирихте ли на коледния им концерт? Свирихме на коледния концерт, който беше на 2 декември в Терминал 1. Колко интересно, аз на предишните им два участвах, но на този не съм. Значи сега се запознаваме. Аз съм приятел с тях, те някакви съвети даваха ли или какво? В смисъл, полезно ли беше общуването с тях? Мисля, че да, китариста им Димитър Кърнев, той имаше доста комуникация с нас, като обяснява някакви неща, той ще може да обясни повече за това нещо. Също така помня, че преди свиренията, които сме имали с Дидо, техния певец, правихме някакви готини вокални упражнения.
Дидо е много симпатичен, а пък Митко Кърнев, техният китарист, той ходи на риба и готви шарани. Можеше да ви покани на риба. Но това не ни е научил. Да. Ами добре, аз ви благодаря много за това И интервю и ви пожелавам възпоменителен лайв, в което съм сигурен, защото нали, блика енергия от вас. И така, това са Panic Station, които свирят на Open Stage Night в клуб Joy Station. Аз съм Насо Русков. Чао до следващия път.